Ярката страна на светлината. Преди повече от век човечеството откри нова светлина. И от тогава животът ни се промени. За миг си представете лъч светлина без крушки. Новото хилядолетие ни даде умната светлина. Светодиодната технология превърна една мечта в реалност. Осветяването вече не е само концепция за светлина, а единство от електроника, нанотехнологии, механика, оптика, екология. Octalight България е основана през 2010 година. Тя е първата фирма в Европейския съюз с развойна и научно-изследователска дейност, която разполага със собствен производствен център в България. Плод на дългогодишния опит на компанията в прилагането на мощни светодиоди за изкуствено осветление е първият европейски светодиод Булстар, специално проектиран за постигане на максимален светлинен добив при максимална оптична ефективност. Octalight България непрекъснато усъвършенства своето производство и предлага иновационни продукти на потребителите. Светодиодната технология е навсякъде – по магистралите, улиците, в дома, градината, басейна, в самолетостроенето, автомобилната индустрия, медицината. Интелигентната светлина е в телевизионните екрани, в спортните и конгресни зали, в музеи и художествени галерии. Науката предостави съвременната технология на хората. От тук нататък е производството. В световен мащаб светодиодната технология постоянно се развива, а нейната себестойност намалява. Серията високояркостен светодиод Булстар на Octalight България е широко приложение при проектиране на магистрали, улици, интериорни и екстериорни пространства, промишлени и архитектурни обекти. Светодиодната технология има неоспорими предимства. Тя е в пъти по-икономична, с 100 000 часа живот, миниатюрен размер и наситени цветове, без инфрачервени и ултравиолетови лъчи, без живак. Експертите са категорични. Светодиодите постепенно ще заместят класическите крушки и тази промяна трябва да приключи до 2016 година в целия свят. Експертите са изчислили: замяната на крушките столетници с новото хай-тек осветление ще спести за 10 години 18,3 тераватт-часа електроенергия. Това се равнява на производството на 280 средностатистически електроцентрали. Експертите прогнозират: за 10 години вредните емисии от въглероден двуокис ще намалеят с 11 милиарда тона. Светодиодите ще бъдат нашия идеален източник на осветление. Глобалният светодиоден пазар се развива динамично. До 2014 година се очаква ръст от 18,8 милиарда долара, резултат от нарастващото търсене на ефективни осветителни тела, електронни дисплеи за телевизори, преносими компютри и мобилни телефони. Octalight България има собствено ноу-хау, плод на задълбочено проучване и сериозна експериментална работа. Octalight България е с дългогодишен опит в приложението на светодиодната технология. Octalight България акцентира на научно-изследователската дейност и инвестициите. С
С глобалното затопляне нараства загрижеността на човечеството за нашата планета. Това поражда големи надежди към масовото използване на светодиодите, щадящи околната среда. Решителна крачка, която в бъдеще ще осигури чист въздух и чиста природа. Продуктите на Octalite България са енергоспестяващи и спомагат за намаляване на емисиите на въглероден двуокис. Ярката страна на светлината. Octalite България е част от световното семейство на светодиодните технологии. Octalite България се развива динамично, за да постигне перфектно качество на светодиодните продукти и да запази природата от замърсяване. Octalite България се стреми да обогати и подобри живота ни, да запази чиста природата и да защити нашата безценна планета.